Аз съм Ваня Донева, творец, актриса и режисьор. Лъчезарна, свободолюбива и много любопитна. Избрах киното, защото за мен киното е творчество без граници, което е събрало литературата, живописта, музиката и в същото време може да бъде много забавно. Последните три филма, които гледах в кината и ми въздействаха доста емоционално, бяха Жулиета на Педро Алмодовар. Аз много харесвам този режисьор и цялото му творчество до момента. Също така гледах Каръци на Ивайло Христов, на професор Ивайло Христов. И останах много развълнувана, тъй като той играе Серафим в моя филм. И естествено във филма беше актьор, но той е великолепен режисьор. И го поздравявам и му пожелавам да дързае напред. Страхотен е. И третия филм, който гледах, това е Мълчанието на Мартин Скорсезе, защото темата, която той засяга във филма си, е доста сериозна. Професор Георги Дюлгеров, той е моят учител и художествен ръководител на филма. Българските филми, едни от най-любимите ми са Осъдени души, Мера според мера, Мъжки времена. Скоро посетих изложба на Григор Вачков в Преднародния театър. И така се развълнувах, тъй като това е един велик актьор, български актьор и ние трябва да взимаме пример за актьорско майсторство пред камера от този велик български актьор Григор Вачков. Мога да кажа, че най-щурото нещо, което ми се е случвало, е да заснема Серафим за 2 дни. Естествено, имахме по-дълъг период на подготовка. Художниците отидоха много по-рано на локацията. Имахме доста време за костюмни проби. И както казва един продуцент, подготовката е почти 50%, ако не и повече, от успеха на филма. Но ние с екипа заснехме Серафим за 2 дни, може да се каже 12 часа работа. Екипът на филма почти изцяло беше от мои колеги, са студенти от Нов български университет, за което съм им безкрайно благодарна. Най-важното качество, което трябва да притежава един филмов режисьор, за мен, това е да бъде дисциплиниран, да може да организира и да вдъхновява своя екип и да пали актьорите да повярват на своите герои и да разбира и да усеща публиката, да вижда филма в главата си. На българската кинопублика липсва българска киноиндустрия. Скъпи зрители, кинолюбители и киномани, заповядайте на 13 април в 19:30 в ДНК на прожекцията на игралният филм «Серафим» с участието на Ивайло Христов, Васил Банов и Полин Лалова. Ще ви очакваме. Що ти си тук и ме гледаш?